Ти харесва птичий печварик. Ако е най-добре. Като е най-добре. Харесва ми. Тай, памки. Да го путаме тази дите. Да, да збра. Ама го правиш, бе. Ти го правиш. Някой помощ? Тук няма някой. Сега какво се правиш на мене? Фреди каза, искаш чувувка. Не искам чувувка на Фреди. Ето, отваря си устата. Добре. Сега се отваря ли устата? Сега, Фреди, може ли да го сложим на устата на Фреди? Не искам! Мамо, помощ! Никой няма, че ти помага. О, Боже мой. Какво направи Пепа? Мене! Ти каза това! Може да го сложим на детето и главата на Фреди. И ти каза това. Ти каза. Фреди каза, дай ми голяма целувка. А ти му сложи ушата му, виж. За твоята тати ще се скара. Сега хората си викат, Боже мой, какой това е Фреди. И сега няма да имаме Фреди повече. Заради тебе. Не съм чул ни това. Хора, спрете се с карите. Майче ми, трябва да бягаме. Къде е? Ние нямаме да бягаме. Просто Фреди му скърца главата му на детето. Иска ни може да бе. Дайте да скрим нещо. Той идва. Точко ми идва. Да бягат бързо. Трябва да бягаме бързо. Да. И с той дават. И с той ще да бягаме. Щото моята баща идва. Hell no. Бягате! Знам вече. Здрасти, Феди, как си нещо? Супер, как си днеска? Добре, чакай малко. Детето ми! Кой направил това?
Добре. Сега съм такива. За какво се направи това? Добре, като никой не е там, ще питам го направи, кой е тъпнал преди на четето.